Тя направи на мен. Двамата атачи на пистата след броени секунди. Шаро и Владислав Симеонов. Владислав Димитров и Владислав Симеонов. Ще им казваме само Симеонов и Димитров. Съгласни ли сте? А можем да им казваме и по прякори Крътката и Шаро. И като излезе, че викаме Балкан, ела тук е Балкан. Може ли така, Шаро? Аз на Шаро много си му викам Балкан. Защото е балканска порода, няма грамъка от главата. Какво да го правим, ама е сърцето на публиката. Разтапя всички женски сърца. Ето го и него! Владислав Димитров, Шаро! Владислав Симеонов, дами и господа, Крътката! Шаро срещу Крътката. Кой от двамата в тежката комбинация, наречена Гимхана, националното ни шоу 2012? Старт! Цялата пошивка е само единствено за вас. Стават свидетели на изпреварване по време на дрифт.